Добре, сега сме на втора глава от сборно послание на светия апостол Яков. Брате мой, дръжте вярата в Исуса Христа, нашия Господ, на славата без лицеприятие. Защото ако в събранието ви влезе човек с златен пръстен, с бляскави дрехи, па влезе и сиромах с прости дрехи, и погледнете на облечене с бляскавите дрехи и му кажете, ти седни тук добре, а на сиромаха кажете, ти стой там, иди седни тук при подножието ми, то не направихте ли в себе си разлика между тях и не станахте ли съди с лукави помисли? Послушайте, възлюблени мои брате, нали сиромасите на света избрал Бог да бъдат богати във вяра и наследници на царството, обещано от Него на ония, които го обичат. А вие презряхте сиромаха, нали богатите ви притесняват и нали те ви влачат по съдилища. Нали те хулят доброто име, с което вие се наричате. Ако изпълнявате обаче царският закон според писанието, възлюби ближния си както себе си, добре правите. Но ако гледате на лице, грях правите и законът ви изобличава като престъпници. Който опази целият закон, а се греши в едно, той бива виновен във всичко. Защото он е, който е казал, не прелюбодействай, казал е и не убивай. Затова ако не прелюбодействаш, но убиваш, ти биваш престъпник на закона. Говорете и постъпвайте като човеци, които ще бъдете съдени по закона на свободата. Защото съдът ще бъде безмилостен към оногова, който не е показал милост. Милостта бива похвалявана на съда. Каква полза, брате мой, ако някой казва, че имал вяра, а дела нямал? Може ли го спаси вярата? Ако един брат или сестра са голи и нямат дневната храна, а някой от вас им рече, идете си с миром, грейте си и насищайте се, пък не им даде, що е потребно за тялото, каква полза. Тъй вярата, ако няма дела, сама по себе си е мъртва. Но ще рече някой, ти имаш вяра, пък аз имам дела. Покажи ми вярата си без твоите дела и аз ще ти покажа вярата си от моите дела. Ти вярваш, че Бог е един. Добре правиш. И бесовете вярват и треперят. Но искаш ли да разбереш от светни човече, че вярата без дела е мъртва? Нали с дела се оправда Авраам, нашият отец, като положи върху жертвеника сина си Исака. Видиш ли, че вярата съдействува на делата му, и чрез делата вярата стана съвършена. Изпълни се писанието, което казва, повярва Авраам на Бога и това му се вмени за оправдание. И той биде наречен приятел Божий. Видите ли, че човек се оправдава с дела, а не само с вяра. Също тъй, нали с дела се оправдава и оправда и блудницата Рав, като преса гледвачите и ги изведе по друг път. Защото както тялото без дух е мъртво, тъй и вярата без дела е мъртва. Амин. Я може да седнете. Върху тая глава има роптание на някои негодование. Защото противоречи, като че ли на някои писания, които апостол Павел пише, че нито една плът, нито една товар няма да се оправдае с дела. Но делата и вярата трябва да върват заедно. Трябва да върват заедно. И ние знаем от историята на живота на апостол Яков, че той е бил наречен праведникът на Израел,
и макар че е бил юдейн, той е бил и епископ на Цареградската църква. Трябва да знаете и това, че Мартин Лютер никак не е обичал това послание и затова на неговата Библия го е служил назад, на края, зад Откровението. Даже в някакви Библии лютерани са го изхвърлили. Като считат, че това, което апостол Яков говори, не е така, ама е така. И бесовете вярват, че има Бог. И ние се спасяваме, знаеме от посланието към римляните. Ако изповядаме Исус Христос като наш Господ и повярваме в сърцето си, че Бог е възкресил от мъртвите, ще се спасим. И се спасяваме. Обаче бесовете не знаят ли, че Той е Господ? Знаят. А не знаят ли, че е възкреснал? Знаят. Спасяват ли се? Не се спасяват. Така че не може от едно изречение да правиме нали, учение и доктрини и има такива църкви, които са закванали на това, тия два стиха и това проповядат и не се бои, не се притеснявай. Не се притеснявай, ама тук виждаме, че казва, ако някой наруши един от закон, една от заповеди нарушава целият закон. Лицеприятието. Има ли го? Има го. Има го. Може и вие да сте го усетили. Некои църкви имат два реда за семействата на пастирите. И ако седнеш там, ще ти кажат, не, тук не е, там иди отзад. Нали? Защото тия места са за семействата на пастирите. И техните жени, и техните деца. И те са нещо повече от ония, който е с оплескани дреси, дошъл сега да влезне за първ път. Така че не трябва да правим тия лицеприятия, понеже това е лицемерие пред Бог. И Господ не се церемони, когато изобличава лицемерие. Постъпвайте като човеци по закона на свободата. Свободата, знаете, минали път говорихме, какво означава? Свободен от грях. Това е закона на свобода. Да бъдем свободни от греха. Ако сме вързани за греха, не сме свободни. Вие знаете, че се говори масово по училищата, на младежите. Разкрепостете се, не се притеснявайте, разкрепостете се, но за съжаление, голяма част от... Некой ми е изпратил, не помна кой, Ганан или Жоро, колко всеки ден на 90 минути в България се прави опит за самоубийство на някой младеж. На всеки 90 минути, час и половина, някой прави опит. И повечето от младежите. И годишно се избиват, се самоубиват повече от 1000. Не дават информация. За пътно-транспортните происшествия редовно дават, но за самоубийствата не дават. Една от причините е, че тези младежи живеят в грях. А пък трябва да знаем, че нали, вече трето момиче казва на родителите си, ми казват нали, техните родители, живота си е мой, ще си го живея както си искам. Но аз знам как затъват. Нали, от опит ви казвам тия, които така са казали на родители, след това не могат да се измъкнат. Ще си го живея както си искам. Бог е поставил някакви ограничения, някакви рамки, къде да се движиме. Ама аз обичам ближния, ми обичаш ближния, ама ако унеправдаваш жена му или мъжа му, как го обичаш? Ако прелюбодействаш, унеправдаваш жена му. Или ако крадеш, или нещо друго вършиш. Така че закона си е закон. Само, че ние трябва да бъдем християните свободни от закона. Как? Като не крадем, като не лъжим, като не прелюбодействаме, тогава сме свободни. Иначе не сме свободни, никой да не се заблуждава. Закона е закон на кръста и аз нямам проблем. Мога да върша какво си искам. Нема такова нещо. Нема такова нещо. Можеш да вършиш каквото си искаш. Но за всяко нещо ще трябва да плащаш. И тук искам да обърна внимание на това, че
Много евангелски християни, като се разболеят, почват да ме питат защо? Защо съм болна? Защо? Ами защото има грях или в теб, или в твоите родители или прародители, някой греха като зачене ражда смърт. Това е положение. Ама нали Исус ни освободи? Той умра, той беше бит заради мене. Освободи ни. Така е. Освободи и разбойника на кръста. И какво му каза? Днес ще бъдеш с мен в рая. Той го изповяда за Господ, Господи, спомни се за мен, когато дойдеш. Това е пак декларация, че ще дойде. Ще възкръсне и ще дойде пак. И се спасява. Обаче свалили го от кръста. Казали му сега слез от кръста? Аз ти церал. Не го свали. Така и ние християните си плащаме за греховете. Господ ни прощава, но за всеко кръшкане се плаща. И затова имаме проблем. И затова имаме проблеми, и затова и много хора си мислят, че не, това не е важно, това не е важно. Важно е, важно е. И какви трябва да бъдат делата на християните? Ами такива, които той казва. Некои има гладен, некои болен, некои има нужда от някаква помощ и ние му казваме, Бог да те благослови. Иди, грей се, капни си, легни си, почини си и нямаш проблеми. Ма той няма. Няма пари за храна, няма пари за... Хайде, за пари както и да е, но ние можем да му помогнем с нещичко. Или най-малкото да го насърчим. И затова тая вяра, която се пропагандира от някои амбони, без дела е мъртва вяра. И много хора ще изложат съдния ден. Заедно от Библиите събудат в пада, както казваше на времето Чик. Много хора заедно от Библиите събудат в пада, защото делата им са пълно противоположни на това, което говорят. Когато слизах, когато ме отровиха и бех в болницата за професионално отравяне и ме изписаха, аз не можех да хода, едва ходех, те ме изписаха здрав и трудоспособен. Всички параклинични изследвания в нормални стойности, аз не мога да хода. И слизам по стълбите и един грамаден плакат, пише на плаката. За нас най-важното е здравето и трудоспособността на население. Георги Димитров. И аз се спрех пред този плакат, погледна го и си каза. Думи, които не се покриват с дела. Не е... Важно ли е? Важно е. Ама за тех важно ли е? Ама не е важно. Не е важно. Ако може, по... Три кожи да съдерат от нас, това беше. Това беше и аз си спомням как умираха мои колеги на контейнера. Както си работи, казва, нещо ми стана топло, тук и пана и умре. Лаза, отнесеше. Друг. От преумора. Нямаше събота, нямаше неделя. И това ли е за нас най-важно? Най-важно. И сега, когато им вулкан, те скачат. А, не беше така. Не беше, ама аз помня, че беше. И хората са се болили за 8 часа в работен ден. Сега отново почват тия бизнесмени по 16 часа, по 13. Ама трябва, налага се, иначе пропада фирмата. И пропада фирмата, ама какво правиш? Господ, че ти държиш сметка. Ние ще четем в пета глава, ще видите какво става с тия бизнесмени. Когато говорехме върху пета глава от посланието на Яков, и говорех върху тая глава, само няколко, нема няколко, може би един час след като разглеждахме и се молихме, съобщиха по радиото, че Илия Павлов е гръмнал. Ние разглеждаме тая пета глава. И някои ме обвиниха, абе ти да не си знаел, че го гръмна. Не съм знаел нищо. Това е положението. Но християнин не може да лъмти за богатство, да трупа богатства,
да мисли за пра-пра внуците си да ги осигури и да мисли, че нема да открадна. Откраднал е, не може. Всеки, който получава пари, за които не се е трудил, китайците го наричат крадец. Защото друг се е трудил за тия пари, не ги е получил. И Панталей вика, колко пъти идва тук при Петър се чувствам крадец. Ма не си крадец, бе, Панчо, ти си работил там в Франция, там така дават, такава заплата, такава пенсия дават на хората, защото ти си работил, давал си труда си там. Нали живота си си давал и сега ти, а защо се чувстваш крадец? Еми, защото взимам голема пенсия. Еми, взимам, заслужил си си я. Заслужил си я. Не за това говори Господ. Аз имам вяра, имаш вяра. Обаче, ако не се покрива с делата, нищо не се получава. Нищо не се получава. Няма сила. Когато една вяра не се покрива с делата, ти можеш да викаш, ние сме свидетели на такива случаи, нали, вярваме. Вярваме. Обаче, злият дух не се покорява. Вика, вярваш, ама няма да стане, защото тия, които са при мене, са и при тебе. Нали, за Иван Томасян беха се моли пастирите в Шума. Ние вярваме, брат Петър, че Господ е дал власт на църквата. И когато му казахме на това демон, излез от Иван, той каза, че излезе, ама ще влезе във вас. И вика, ние се оплашихме и спрехме. А защо се оплашихте? Защо се оплашихте? Защото съвестта почна да ви бори. Почна да ви бори съвестта, че нещо сте правили и затова се оплашихте. Бесовете вярват, не вярват, само вярват, те знаят. Те знаят и лъжат. Опитва се да лъжат. Бог е един, добре правиш. Нали, бесовете вярват и треперят, че Бог е един. Вярата без дела е мъртва, както тялото без дух или без душа е мъртво. Тялото без дух, какво представя тялото? Има тяло, ама нема дух. И така Авраам повярва. Как повярва? Ами като занесе сина си на жертвеник. Декларира, че е повярвал. Ние сме чували този пример, некои си казал, сега ще преместа Витоша, защото Исус казва, ако имаш вяра като сина полузърнце, аз вярвам, че моята вяра е повече от сина полузърнце, Господи, вярвам, че ти си мощен, ти си сътворил Вселената, ти си сътворил Земята, ти си сътворил Витоша. В името на Отец, Син и Светия Дух заповядам Витоша да се дигне и да отиде там в Гърция. Става сутринта, гледа Витоша на място. Казал, Господи, аз си знаех, че няма да стана, ама реших да опитам. И тук чета една книга за някакъв гонен на духовете. Опитайте, вика, ако не става така и не работи, пробайте друго. Какво значи ако не става? Ти преди да го опиташ, вече си се усъмнил, че няма да стане. Не може да не става, трябва да става. Трябва да става името на Исус. И така, Раав се оправда, като приеса гледбачите и ги изведе по друг път. Нали, тя повярва, че това са пратеници на живия Бог. Тя повярва в живия Бог, повярва, че знаеше какво се говори, какво беше направил Господ преди да стигне до Ерихон. И така тя повярва и това също и се вмени за правда. Както тялото без дух е мъртво, така и вярата без дела. Каква вяра? Вяра, първо, да изпълняваме Божиите заповеди. Това, което имаме като откровение, да го изпълняваме.
не да питаме и да постъпваме обратно и да се чудиме защо после нещата не върват. Ние се молим, аз съм свидетел на хора, които са идвали при мене, питали се ме да се молиме за Божията вяра, за Божията воля, Святия Дух е отговарял и те са постъпвали точно обратно. И като постъпват точно обратно, след това идват шамарите и ме питат защо. Ме питат ме защо. Да не ги изброявам. Тия хора, които дойдоха, питаха ми и после точно обратно постъпват. И сега има ли смисъл да продължавам да се моля? Има. Има. Има смисъл, докато диша човека, има надежда. Докато диша. Димчо ми се обади за един стих. Дери, помниш ли кой е Леви? Къде си? Не, не го помня. Но аз ще го кажа, нали, с мои думи. Димчо е намерил един стих там, за когато човек съгреши, съгреши и се моли на Бога, Бог му прощава греха. Но не го обезвинява и наказанието си остава. И наказанието си остава. Вие знаете какво стана с цар Давид. Какво направи цар Давид? Съгреши. И не само съгреши, ами уби жената на ближния си по един... Мъже и съпруга. Моля? Уби мъже и съпруга. Да, де съпруга. Уби съпруга. На ближната си. Нали съпругата? На тая жена уби по вероломен начин, прати го там и нареди да се дръпнат, за да го убият филистимците. И го убих. И когато дойде пророка, пророк Натан му каза, имаш един човек, който имаше много овце, агънца, и един си имаш само едно агънце. Обаче на първия човек му дойдоха гости и той реши, взема агнето на сиромаха и го заклай на гост и гост. Без друго той човек заслужава смърт и ще плати четирикратно за овцата. Четири овци. И тогава пророк Натан му каза, царю, ти си този човек. Това е работата на пророците, да изобличават. Ти си този човек. И какво каза? Ето, направи това, това, това. И той какво направи цар Давид? Падна по очите си и каза, съгреших! И Бог сне греха ти, прости ти греха. Обаче последствията останаха. Последствието остана. Какво стана с него? Четирима негови синове загинаха. Четири. Защото закона така изисква. За една овца трябва да върне четири. Останаха последствията. Така е и при нас. При християните ние се чудим, оле, не, защо така, нали? Господ ми прощава. Той ти прощава, но не те обезвинява. И последствията от този грах, че трябва да го плащаш, да ги плащаш. Не те обезвинява. И затова много хора си мислят, ама при водното кръщение е край. Нема край. Край сключва завет с Бога и от този момент Господ те пази и ти помага. Обаче за другите неща, които има да плащаш, ти си ги плащаш. Ти ги плащаш. Защото ни освобождава от какво Господ? От смъртта, от втората смърт. Той не ни освобождава от първата смърт. Всички ще умрем до един. Даже и Енох, и Илия, които отлетяха, некои тълкователи читат, че това са двамата свидетели, които ще се върнат да изобличат Антихриста и той ще ги убие. Така че и те трябва да минат през първата смърт. Но Исус ни избавя от втората смърт. Той ни спасява от втората смърт. Защото втората смърт е осъждението за Авгеенът. Поради нашите грехове. А първата смърт ние се получаваме поради греха на Адам и Ева. Поради греха на Адам. Какво каза Господ?
Ако ядеш от това дърво, без друго ще умреш. И той умре ли? Умре. Ева умре ли? Умре. И всички негови потомци умират. Защо? Защото не послушаха. Не послушаха. Кое е делото, най-важното дело на вярата? Послушанието. Да послушаме това, което Господ иска от нас. Послушанието. Какво каза на апостол? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Това е делото, което Бог иска от всеки християнин. Поне най-малко да каже, че е християнин. Да не се засрами, да се помоли, когато седне да яде в ресторанта или в самолета, да се помоли или да се прекръсти, защото едни се кръстат, други се молят. Но аз съм виждал, че индийци, араби, когато сме в самолета, пътувахме с араби от Саудитска Арабия, всички застанаха на молитва, когато донесоха ядене. А ние, българите, си седиме така и се правиме на разсеяне. Нали? И си хапваме без да се молим. Защо? Защото ни е срам. Защо ще ни е срам? Какво ни е срам? Ами какво ще кажат атеистите? Ми да казват каквото искат. Какво ще кажат атеистите? Те ще ни се присмеят. Ами нека си смеят. Нека да се смеят. Или пак да кажем слава на Бога. Или пак когато ни питат, нали, какво ще правиш утре, ами това и това ще правя, ако е Божията воля, ако ще е Господ. Защото ако не кажем, ако ще е Господ, може нищо да не стане. Ние вчера колата ми нещо изгъргори, явно има авария нагоре, искахме да изкачаме цимент. Идахме да я. И се обадих на Димчо. Идвам, отиваме, взимаме, няма проблеми, отиваме. Отиваме ли? Отиваме. Отиваме там. Той стига до нас. Е, забравих въже. Добре, айде въже ще купим. Купихме въже. Отиваме там, айде сега да я теглим. Аз съм забрал ключове за кола. Не става. Защото трябва да отворим, трябваше там да се заверат тия скъсани куките, дето е затегнене. Защо? Ами защото ни казахме, ако ще Господ и ако сме живи и здрави, ще отидем. А ние отиваме веднага, готово. Тръгваме от Петрич, бехме ходили, бех чул аз за брат Иван Бабулев. Отидахме да се видиме там и Стойчо апостол беше на 5-6 години. И ни питат, колко имате влак? 9. Колко ще бъдете в София? Ами към 12 часа. 12 ще се приберем. И, то, и детето ни гледа така и вика, ще се приберете, ако е Божията воля. Ако е Божията воля, ако ще Господ, тогава се прибере. Така трябва да се научим още от манички. Да знаем, да го уповаваме на Бога. Не. Отиваме, готово, сега ще го направим. Ще го направим, а може да не го направим. Защото съпротивата обикновено е голяма. Вместо да казваме, ако ще Господ, ако сме живи и здрави. Нали, по този въпрос също ще говорим. Сега има тук няколко бележки. Обади се Елия, да се помолим за Антонио. Започнали да вдига кръвно, не е много високо кръвно. 150/90. Аз съм си с кръвно 140/80 от Новобранец. С това кръвно отида в казармата, 140/80 и 150 не ме плаши. И даже 160 не ме плаши, ама той, човека, понеже е бил, хората се стараят да бъде 120/80. Гълтат разни лека, ама 120, ми нищо бе, нека да е 130. Какво се плаши от 130? Нищо. Малко повече се напрегнал, повече се натоварил. Нали познавам миничките сестри, възрастни, шепи лекарства пият. Не, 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 трябва да бъде 120. 120. Но Антонио, ако намали малко пържолите и почне да яде салата, сигурно ще намали и кръв. И още един начин има, от опит го изпробвахме, като ходихме почнахме да ходим на Витоша,
миналата година, ако помните, по едно време до белата вода и като се връщаме кръвното ни нормално. Защото сърцето се раздвижи. Брате и сестри, молете се да има, да нямам шум в ухото, световъртеж и проблеми с зъбите и щитовидната жлеза. Зъбите и щитовидната жлеза. Също и за Елия да се молим и за щитовидната жлеза, за Симеонка, за Полина, няколко сестри, обикновено сестрите имат проблеми с тази щитовидна жлеза. Тя е свързана с обмяна на веществата. Некои слабеят, други пък пълнеят. Да се молим Господ да нормализира. За духовно, душевно, физическо изцеление на всички домове и за техните родове. Амин. Духовно, душевно. Светия Синод излезнал с някакво писмо до Министерския съвет, бие тревога за това, че в училищата се въвежда един предмет – йога. Децата да учат източни религии. И те пишат това писмо, че наистина много от самоубийствата идват от такива хора, които са упражнявали йога, които са упражнявали източни религии. Не могат да се контролират. Ние не знаем колко са самоубийствата в Индия, Китай, кажи, Стайко. Ами, мой колега, с който бяхме много големи приятели. Да. И той е също бил йога и става така, че влиза в болница по някаква друга причина. Обаче он е демон на йогата, го държи и го тормози. И лекарите виждат, че положението му вече е на коса. И това продължава много дни. И Бог го държи просто да преминем от този свят. И те такива лекарства, други лекарства, други лекарства. Нема лекарства, той е демон това, не, той не се... Моля, накрая му казва доктор, момче, ти нещо с йоги занимава ли си? И това казва, да, аз бях покрай, ще казвам. Ами що ми казва, че ти ще изтърваш и загинеш бе, момче? И да намерили някакъв начин вече, как да се справят с този демон, който да му се продължи живота и да е жив и до днес. Но той го е казвал лично как е щал да се намини за това, че е практикувал йога и е бил ученик на йога. Задачата на йогата е, нали, външно, физкултура и физическо здраве. Но истината е, че крайната цел е свързване с силите на поднебесната. Така наречените кундалини, след като практикуват йога, започва тая йога, духовната йога, и те си вярват, нали, йогистите, индийците, че около кръста на всеки човек има увита една змия. И тая змия след много упражнения тръгва по гръбначния стълб. Тя не е отвънка, а отвътре около кръста, около самите кости. Тръгва по гръбнака, отваря прозорче в черепа и установява връзка с отвънния свят. И установява връзка с дяволите. И като установи такава връзка с някой извънземен, и вече той се пренася, не знам къде ходи, и в крайна сметка голяма част от тях стигат до самоубийство. Защото е една лъжа. Дяволът до къде ще ги заведе? Ще ги заведе до смърт. На смърт. Едно момиче в... Не си играят с огъня. Четех за едно момиче в Москва. Нали, говори си за Сатана и казва, аз да го видя този Сатана, да вземе да ми се яви. Къде си, Сатана? Яви ми се. Да те видя какъв си. Грозен, страшен.
И както си ходи по улицата, един много красив младеж я заговаря. И казва, свободна ли сте тази вечер? И да, чуда се какво да правя. Искате ли да се разходим? Да, и почва да й говори. Обаче като почва да й говори, тя е шушардисана от големия интелект на този младеж. И върват, върват, върват и изведнъж тя загубва съзнание, така притъмнявай. И само извикала, Господи! Събужда се и гледа, че е над брега на Москва река от някакъв брег там. Готова да падне долу. А той е красавеца го нема. Той може да се яви не като с копита и с опашка, как го рисува, а като много голем красавец. И да поведе някой и да го заведе където не трябва. Ето той знае, Петър Мир, го познават някой от вас. Съсипа живота на майка си, на баща си, себе си съсипа от тия глупости. Обаче сега нашите мъдри ръководители са решили йогата да го въведат в училище. И патриарха е изпратил писмо до министър-председателя, има го в интернет, прочетете го, ще видите какво пише човека, че зачестили са тия опити много за самоубийства и действително много младежи се самоубиват. Именно поради тази причина. България традиционно, сега той казва, е православна. Ние е християнска държава. Традиционно. А тия будистки истории и сега какво правят? Пускам първия канал с нощи, индийски филм. Пускам втори индийски. Пускам трети индийски. Какви сте индийски? Пети пак индийски. Какви сте индийски? Ние индийски сме. Нема ли български филми? Нема ли английски, шведски, сръбски, руски, каквото и ще да са? Не, само индийски, там. Турски също. Турски. И турски. Индийски и турски. Нема ли един християнски филм да се пусти? Да, да се молиме за Индия, тук предлага сестрата ми, се молиме за Северна Корея, Украина, Русия, България, сестра в Господа. Амин. Да се помолиме за малкия ми син, който страда от социална фобия и критикарство. Ваша сестра в Господа. Социална фобия, какво значи? Сиромашия? Не. Страх и срам да се изявява пред хора е социална. Ама защо социална? А, понеже са между хората. Да, да, да. Брати и сестри, да ви, моля ви, подкрепете ме молитва за сина ми Дани. Бог да го докосне, да отвори духовните му очи и да му даде мъдрост. Бог да отвори врати за подходяща работа. Амин. Ваша сестра в Господа. Амин. Добре. Нема да повтаряме тия. Сме ги казвали, казвали. Нали, за Теодор ще се помолиме. Нещо. Гърлото му постоянно е възпалено. На Елия бебето, за нея самата, за Кристина, за другите болни от шизофрения, Здравка, ето седи тук се обади преди малко, нещо се сковава гръбнака й, нали ние тя бе ходеше на една страна, молихме се, освободи я, почна да си ходи изправена, сега вика, като тръгвам навънка да излизам и се сковават. Костите ми се явно се връща някакъв нечестив дух. Какво стана с този брат от Германия, щеше да идва? Сестра Ваня. На 23 и 24. На 23 и 24 юни. Добре. Това ми ти се радва. Добре, това са нуждите. Вие казвайте, сега се молиме за домовете, за родовете, както е писала сестрата. За българите в чужбина.
за българите в чужбина, които са в чужбина, Бог да ги пази, да им помага. И други мислят да заминават, обаждат ми се. За студентите са много притеснени. Преди малко се обади една сестра, трябва да се яви на изпит при един професор, който тя знае, че е окултист. Той е окултист и изисква студентите нещо там да им преподава някакъв окултни, някакви глупости, иска да ги знаят. И са много притеснени, но това е положението, ако искате да ставате професори и доценти, върват на там нещата. Контролират се от магиосници, от окултисти, от сатанисти и най-малко от антихристи. Малцина са повярвали вярващи професори, вярващи, познавам такива, има и вярващи професори, познавам. Но те си мълчат, не изповядат вярата си. Да се молиме за Антоанет, кога ще се прибере? Ами от тебе се обади и каза, че... Търси работа. Да, първо понеделно ще трябва да почва работа, за да може да се изплаща там. Да, дългове. Къде е бил за теб? Ами да Господа му помогна да си намери подходяща работа, да. Ама това не е малко. Тази работа, която не е подходяща. И каза, че е бил някакви кърлежи, но са се забили тук в слабините, два. Та нощеска е ходил да му ги даде лекарка. И трябва да даде 80 лева, но не им за много пари. Това ми каза. Mm-hmm. И така. Доктор да му е на помощ. Да поработа поне два месеца, да мога да плата поне първите заеми. Ние му казахме да се прибира и да не ходи, защото на мъжа ми една била на някъде на едно място, там е на екскурзия, он е Васил мъжа ми. И говорим с шофьор и той Васил ме обяснил Тони къде е и кой иска да работи. Той му е казал, на същия човек казал, ами въобще да не ходи, защото върнахме свиденка моята близка. Там, където той иска да работи, в някаква птице ферма, тежко било, студено било, много. И ние му казахме, той вика, и тя може, ако е била болна жената, не със всеки се случва, аз ще опитам. И викам ти, ако опиташ, па да не дава Господ да стане, после па да видим как ще опиташ. И това беше разговор. Еми един от брат от Асеноград, нали, имаш тук, уреждаха тираджи да отидат в Америка да работят и той се уреди, отиде там и укарат да кара кожи от Мексико, обаче се оказа, че това е мафия, а кожите, в кожите слагат наркотици и кучетата поради миризмата на кожите не могат да ги открият и тая мафия е свързана с полицията. И го вика там и той казва, кожи няма да карам, всичко друго, само не това. И го вкарват в затвора, държаха ли са го 3 месеца в затвора. И го изнудват там и предлагат му 10 000 долара да се съгласи. Начална цена 10 000 долара и после му плащат. Той не се съгласява и съобщават по вестниците, че са хванали един българин терорист, който имал намерение да взривява там града. И той обаче устоял е твърд и напуска Америка. Връща се тук и си паща се, пак се паща същата работа, обикаля из Европа, но от тогава, викаме, преследват разни такива мафиоти. Затова, като не знае човек, трябва да внимава какво прави. Залетяли са за много пари, толкова пари, то, ама за да има много пари, има нещо, дето не е редно. И това го правят за съжалени вярващи хора. Те му предлагат. Ето тук Любов имаше един от Ловец. Имаше двама близнаци от 50-та църква, те заминаха за Америка и му уредили чрез посолството, американското посолство, секретар тук на посолството,
дали му там виза му уредили, той замина за Америка. И след това един от тия близнаци вика, дойде дома и казва на сина ми, е тоя ми държи 6000 долара. Ма вика, какво ти дължа, бе? Ма ти какво мислиш, че така ли ще минеш? От тука право заминава за Америка. Ми трябва да си платиш. Ма какъв християнин си ти, бе? Ми такъв. Такъв християнин. И вика, тоя е пастир сега в 50-та църква в Чикаго. Аз му вярвам на люб. Това е положение. Ще ти помогнем, ще ти уредиме, ама трябва да платиш. Това го казвам за Антонет, да му кажеш. Ще ти помогнеме, ще работиш тук в северна страна, на студ, на това, онова, ама трябва после да платиш. И колко души пък е, кой беше? Валери. Валери замина, неква отиде в Югославия, неква фирма там да работят. Работиха с някакъв далматинец и какъв беше? Строителство. Един блок се изгради. И само им дава аванс. Дава им аванс. Предават блока, далматинеца изчезва с парите и казват, ами той взема парите, ние му платихме фирмата и той си заминал. И сега работи в Германия. Отиде в Германия, сега казва, обажда ми се по телефона, вика в Германия, тук германци са по-точни. Други в Чехия закъсаха така. Отиват да работят, изнудват ги, лъжат ги. Така е, риск. А човек като иска да работи, Господ ще му намери работа, когато трябва. Стига да иска да работи. Ами добре, ще се молим и за него. Се молим и за хората в чужбина. Бог да ги помилва. Сега продължаваме да се молим и за Йонка. Нали, тя, защо Господ не я освобождава? Нали, точно това ви казвам, че Господ спасява, но не обезвинява. Прощава грехове, но не казва невинен. И затова някой път, поради големите грехове, които сме извършили, трябва да си не да платиме всичко, но да си понесем и наказанието, да си понесем и унижението, а не ни прави невинни веднага като ангели. Нали, като кажа, милост Господи и готово, ние ставаме ангели. Прощавам ти. Прощавам ти. Той ни прощава, защото всички до един човеци сме грешници и сме осъдени на смърт. И оня, който повярва, получава помилване. И ние сме помилвани, но не сме обезвинени. Не сме обезвинени. И затова понякога той допуска известно страдание, нали, да минеме през тия страдания, да си ги приемеме, че си ги заслужаваме и тогава ни помилва и ни възстановява. И тя ми се обади, ами да идвам ли, да не идвам ли, ами има ли смисъл да се моля? И има смисъл. И има смисъл да се молиш. Ако се оставиш така, ще се будиш в апада. Добре, казвайте други нужди. Брат Христо има 7 области. Освен това, тази папка тук има нужди за страната, за народа. Говори се сега, че искат йога. Нечистиви човеци могат да правят само нечистиви програми. Това е положението. Ами народа си не е виновен. Аз не вервам, че целият народ иска децата им да учат йога. Хората не искат, обаче е така, не знаят. Народа не знае, родителите не знаят, викате ми, те уния знаят, нали, те са учени, те знаят. Науката е казала така, че е добре да се упражнява йога. Науката е казала, обаче детето и после като закъса и като почне да чува гласове и го пратят в психиатрията, тогава се сещат за какво става дума. И сега сестра Марта се обади, имаме нужда от горещи молитви. Имаме нужда от горещи молитви. Какъв е проблема? Ники явно си има такъв психичен проблем. Откъде дойде той? Не мога да кажа, освен ако Господ каже.
И тя казва, молете се Бог да открие каква е причината. Откъде идва? Откъде идва този демон, който го тормози и го измъчва? Идва от окултни грехове. Идва от игри. Една сестра се обади там за сина и 3-годишен. Не е 3-годишен, 7-годишен. И 10 ли беше? 10. 10 годишен и има проблеми сега. Викам, той има причина. Каква причина? Какво прави вашия син? Пред по-големата част от училище, от друго. Ами на таблета, вика, по цел ден играе. Игри. Ами това тия игри също са окултни. Защото те заребяват и ти се залепваш там за таблета и по цели нощи играеш. И това е демон. Ама вие във всичко виждате демони. Ама така е. 90% от заболяванията са демони. А за психичните са 100. Или да речем 99,5. Защото някои психични заболявания може от катастрофа, от удар по главата или нещо, някой да кажем, че е получил някакъв припадък. Добре, ами да се молим. Вчера е починал Арджуна. Кой? Вчера е починал Арджуна на 66 години. Еми, Русия се отървала. Какво да кажем? Тя казва, не вярвам в никакъв Бог. Аз не съм нито християнка, нито мюсулманка. Не вярвам. Е, сега ще повярва. Сега ще види. Сега е видяла. Нали? Сега е видяла извънземни. Видяла е тия космическите... Това усеща енергия. Енергия? Тая енергия тя дава на хората и ги лекува. Убедена е. Еми, тая енергия ще види сега откъде иде. Енергията. Сега е видяла. Кажи с тази. Ами пак ще предложим да се молим за Самуел. Бог да подейства по мому, да му дадем мисъл и всичко, което... Амин. За да може да промене. Той е слушал за проповеди, може би е и чел нещо в Библията, защото от такова семейство... А ето, от такова семейство... Внук на пастир, обаче ето и той Мартин е внук на пастир. Той е внук на пастир, баща му е дякон в Баптистката църква. Отиде в Америка и се залепи за това будизъм. И сега дойде тук с една и казва, в голяма духовна криза съм. Еми излез от тази криза, ема не мога. Нали няма значение будизъм? Ето резултат, не мога да излезе. Също митрополит Галактион е получил инсулт. След катастрофата е получил инсулт. Ами, Господ да се смири над него, но може би, не знам дали е той, Старозагорския, където ние ходихме в Стара Загора и там един свещеник проповядва, ама проповядва разпалено, църквата се напълва с народ и идва владиката и казва, вижда цялата тази история и казва, абе, какво е това протестантско сборище тук? И уволнява това. Свещеник и го праща некъде в некое глухо село там. Защо? Ако това е същия, сега да му даде Господ покаяние. Казвам го не, че искам да загине. Ама ако той го е правил против проповядването на Евангелието, какво става тогава? Кому служиме тогава? Когато забраняваме да се проповядва Евангелието. В Света София проповядва там един Веселина Рудов. Той от телевизията има някои клипове там. И го питаме, много хубаво проповядваш сега, какво става? Що замълча? Ами ела ти покажа окръжното ви. Има окръжно от Светия Синод повече от 5 минути да не се проповядва. И за 5 минути какво ще кажа на хората? Това окръжно, това дето го е написал и дето го е гласувал, къде ще се събуди? Къде? Каква беше заповедта на Исус? Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. И те това трябва да го правят. По цел ден да проповядват на този народ, който загива. 5 минути. Нали Господ да се смири над него, той е човек. Дай Боже да си
да оздравее, ама да мисли сега какво е направил с тоя свещеник, Бог го употребява там, напълнила се и църквата, дойде там нас, али ни покани в католическата църква, тия двамата католически свещеници ни дадоха вона, седнаха си там на страна, правете каквото искате, събра се голема, напълни се църквата и този свещеник, задаваха ми само въпроси, аз отговарям и той, бърза той да отговорите. Чакай бе, ние искаме Петър Велев да го чуеме, не теб. И аз им казвам, когато той говори, ако това е истината според Словото Божие, няма да го прекъсна, но ако каже нещо неверно, ще го прекъсна, не бойте, нека говори. Запален гори човека, чете Словото гори и какво е това протестантско дворище? Господ да ги помилва, и владици, и патрици, и какви ще са там. Се молиме Бог да ги помилва, да се усетат. Ето, усетил се, патриархът е писал писмо, не може, децата загиват на България. Йоги ще играят, не знам какви източни религии, учебника по-английски, пълен с такива окултни уроци. Уроците окултни. Как се викат духове, как се викат извънземни и други глупости. Добре, други нужди, брат Плавеника. Абе, моля ти, за мен още не мога да се отпусна от този стрес, това напускане на Франция. Много. Където и да посегнах, имах спънки. Ама ти сега не се ли уреди там? Още... И си напусна. Напусна Франция. Една държавна фирма ми дължи 1500 евро, там на друго място 300-230 евро. Но остави парите, просто стреса, който спънки. Откачах се, обаче и сега и тук, като дойдох, то всичко, като започнеш от колатата до кружката на стълбите, всичко мене чака, много неща и просто не мога да се отпусна още да ви помогне. Кажи нещо за тези изцелителни събрания, за кое? Да се провеждат. Тези изцелителни събрания, които чакат да се провеждат тук. Нищо не знаем. Кажи... На 24-ти ще има германец, някой, който ще дойде с изцелителна дарба. Аз не го познавам, а един и два преди години при брат Станислав да раздаде по един плик, такъв, като почна да се моли, хората почнаха да повръщат, да хъркат. Нали, той се моли за сексуални демони, освобождаване от сексуални демони и тия, които са обладани, почват да повръщат. Това беше американец, ама. Моля? Беше американец. Не, това беше германец. При Станислав. В Кирил Кирил Методи беше, в читалище Кирил Методи. Не е той. Друг. Значи той е американец, е друг. Както и да е, не знам, може да е друг. Но... Аз съм свидетел на такива, нали ходихме, кога ходихме с Лазар и с Антонио. Един пък от Северна Ирландия. И застани мирно, той застана пред него, той слага ръка, Лазар се просна долу, лежа, стана. После Антонио отиде и той. Викам, чекай, аз допит. Ма бех си сложил малко така краката, отпусни се, той ме бутна и аз така. Ма вика, отпусни се, ма вика, отпуснал съм, ето, отпуснал се. Той пак ме бутал, но и отзад ме дърпат да пада. Ма вика, кой дърпате? Ще го питам, Лазаре, усети ли нещо? Нищо. Е, що лежиш на земята? Еми, бутнаха ме, вика. Абе, Антонио, защо лежиш на земята? Еми, не знам, вика. И този човек се представи с дарба на изцерение. Е, къде беше изцерението? Къде беше изцерението? И налегаха мъже, жени, там на бута ги те се натъркаляха, позаи лежат. Ма какво правите, бе? Не го приемам за библейско. Исус не е бутал хората да лежат за земята. Не ги е бутал на земята. Паднаха, когато им казах, кого търсите? Исуса на Назарея. Аз съм. И те изпопадаха. Кой изпопада? Християните ли? Апостолите паднаха ли? Не паднаха, попадаха враговете. Ако е такъв, с такава дарба... Брат Петре, моли се Бог да откри да не го пускаме, ако е лъжи християни. Ами аз се молих и ми се даде нови ден, с нощ ти ме подсещаш.
Некаква жена идва тука, застава тука и држи една паница. Во паницата виждам, че има месо, некакво јаде. Масо, картоф и нешто друго. И тя взема от паницата един нож, толкова голем, и извади го, но ножа е мрсен. Нацапан е като с варен и нещо такова теракол, нали, то се лепи. И тя се мъчи, мъчи да го изчисти, дигне го, той пак е нацапан. Пак се мъчи, това ви дах, това ви казвам. Господи, каква е тая дарба? А месото е символ на съблазна. На грях на съблазна. Да не го осъждаме, като не знаеме. Ако има такава дарба, пак се настроиме и го съдиме, ритаме срещу Святия Дух. Значи да се молиме Бога? Ми да се молиме, Господ, ако не, от Него да не може да дойде. Господ да открие, кажи. Преди 6 години, не знам какво време е беше, юни месец, аз юни месец отна една кола, паднах от колопи и стана така, че... Това ръка беше вече, а? Да, ето тази ръка не може да вигна повече от елпочката. И дойдох на църква, без да знам, че има човек с една превръзка на ръка. И не спомна, сега ти му дали думата, той какво говори не помна, но застана е тук и се нарекна на риск. Така. И той за всеки един човек се моли. Застана пред него, той ми вижда, че съм превръзка, взе превръзка и я впървя там е при брат. Йорто Ганчо. И викам, не само това, имам проблем, викам, от върха на постъл да стопочна да се върхам на ръката. Той се моли и каза, диги ръка. И аз дигнах ръка. Слава на Бога. Тогава не боли ръка. Имам тук... Двама души ли бяха? А? Двама. Мъж и съпругата. Защото мислят, че той е... Брат Томи май. Томи ги доведа, да. Съпругата му седеше там и се може, а той се може да доведе. Томи. Какво да кажа сега? Еми, подействал е Господ, явно, нали, то трябва и вяра, трябва и доверие, ние ги приемаме, обаче се молиме, ако е Божията воля, кажи... Имаше страшно, паскуча, хвърлих, обаче след един месец пак го взе. Добре. Кажи. А за мен сега събота имаше изцелително събрание, идвах насам с горящ крак, десен. Отглезена надолу, от лявата и дясната страна, по една болезнена скоба се едно чувствах. Силно ме болеше крака при стъпване и при нестъпване. И в спокойно състояние. Тук имаше Господна вечеря, взехме Господна вечеря, свърши събранието, тръгнах си по посока на автобус 77. По едно време си помислих, да и да потича малко, за да го хвана. Казвам, как стоя крака, ще тръгна да тичам. Добре, но в същия момент на мисълта усещам, че пристъпването ми няма съвсем нищо. В този момент установи липсата на каквато е да била болка. Здрав крак и спомня няма болезнено дори. Слава на Бога! Ами, преди малко тръгвам, аз обух си обувките и не мога да хода. Тая обувка ме убива. Свалиха, дърпах отдолу това и долу намериха толкова голямо желе, сложено вътре в обувка. Да не мога да ходя. Трябваше го донеса това железо да го видя. Явно чудат се какво да правят тия нечестивци. Това не може, до вчера, оня ден съм ходил с тази обувка, сега не мога. Защото като е желязото е право. Абе стъпвам тук, абе какво ставам, не мога да върва. А това е задачата да не мога да дойда. Господи, кой ще сложи в кеша? Абе влизат бе. Кой влизат? Те вчера са чули, че отивам до Камарци и са пристигнали и са свършили тази работа. Влизат, не може да се отърва от тях. Три ножа ми изчезнах. Сега нямам, трябва да си купувам ножа. Имах три ножи за такива, които си режа нещо. Ние много няма. У нас беше Валю от Самоков, беше на квартира. Нали, вечерно време ядехме заедно в кола и му казвам, Валю, айде донеси вилици и лъжици, да аз бех сложил маса. Ами да донеса, ама няма.
Некој е дошел и земал всички вилици и лъжици. И нема ко да яде. Ко да правят? Какво да ги правят тия хора? И сега брат Христо вика да се молиме за тех и да ги обичаме. Ема обичам ги, ама ми правят мизери. Господи ги смъвре. Е, с това ще забогате ли с тия лъжици и вилици? До една вилица не беше останена лъжици. Сега, нали, може да ме изкарат, че не съм пред, ако съм сам. Ама Валю беше при мене. Сега ножовете са обрали. Обрали ножовете, да не се изколим. Що не монтирате видеонаблюдение, поне да те видим? Абе, мислехме да слагаме една камера там, като такова скрита, да ги снимаме, кои с тия господа, като влизат. Не, там... Поставах, правил съм си опит, поставах там такива нишани и виждам, че са влизали. Ма не, да видиш кои са. Е, те няма да се покажат. Те си дори една качулка отгоре, кога ще видиш нищо. Не си слагат маска. Кажи, Стайко. Ами, понеже преди малко говорихме за йогите, аз самия посещавах, когато бях в широкия път, посещавах техници и такова. Да. Мислях, че е нещо добро. Гимнастика. Е, за първото нещо, което казвам, здрав дух в здраво тяло. И от тук започват да украсяват нещата, и да ги представят като че ли и всичко това го дават на учението йога, на гимнастиките йога, на упражненията йога, а всъщност това са сатанински лъжи, които те са втълпяват в головете на хората и най-лошото беше, че имаше цели семейства, мъж, жена и деца. Водят ги и всичките тези вече са погълнати от това учение на йога и всичко това ще страда. И точно тогава пък дявола беше атакувал майка ми, да имаше дископатия, нещо послонение в дископатията. Той баща ми имаше и аз имах, но въпросът е, че тя беше в тежък момент. И аз по телефона и казвам, тук е професор Боян, йога от Индия и така нататък и вече обяснявам какво той е казал, как се слуп да са никой и какво ли не. До там се стига, че техните лъжи са така хитри, и така направени оплетени с истини, само и само да станеш веднъж йога и да станеш потърпеш. Имах един приятел, Нарос, той беше по-голям, една или две години от мен, беше, бил е също йога, ами той не можеше момчето да служи както трябва, беше много яко, много здраво. Обаче, ами е го Цецо, нали? Да, при нас Цецо, те го викат йога. И той бил йога. Цецо, да. Еми, души го така, души го некъв дух. Служили са му диагноза астма. Ама не астма, това е демон. Астма го души, а той е демон. И не може да се отърве и диша с някаква такова помпичка ли, какво е там. Но той казва, всички в това училище на йогите, които са приели, нали, са станали християни, до един са били изведени оттам. Нали, бившата съпруга на пастир Тодор Ренчев и тя е била в същата школа там. След като повярва, Господ я изведе оттам. Когато почина, да. Тя е била йога. Ама ето резултата, ето ги. Болни, умират и оттичат пак при йогите там. Брат, ето идея, че пак се облажа. Ти сега предводи твой проблем. Друг път се прибави друга братия с ти същия проблем. Влизане в домовете, ограбване. Предлага да се молим Господ да защити и твоя дом, и домовете на християните от нечестиви човеци. Всякакъв ви ти рог. Той силен и лошо добре. Еми те ще продължават, ама какво да правим? Как ще продължават, нека се водят Господ по-слаби от тях? Ема какво ще ги направи? И се страхат там, ангелите, ама много пред се спрагате. Аз така го вярвам. Не знам. Как се там, ангелите, египетски не могат прекрачи прага на черта? Кой е спрят? Имах квартиранти. Ама не света Мария, а беше само Мария. Кой? Мария египетска беше само Мария. Проститутката не можа прекрачи прага на черта. Е, да. Сега света можа да бъде. Еми, трябва да ни е свят дома. Отивам си на село и се връщам и Мириан вика, Питър, ти нощи, с нощи тука ли спа? Викам, не.
Ами вика, аз излизах до туалетната и погледнах в кухнята и ти спиш там. Ама викам, нямаме. Значи влезнала човек и е спала в кухнята, когато аз съм бил на село. А те беха ми квартирант. Аз предполагам за тогава, че това е Стефан. Да. Нали го познаваш? Да. А. Възможно е той да нямаше къде да спи. И да, да е правил тия работи. Ама Стефан умре. Нема го Стефан. Пак продължава. Пак продължава Господ да ги смъмре. Амин. Сега добратата, вчера бехме там на село, това го нямаше там добрата. Нещо, кожа, някакви боклуци, черва, някакви раве, до вратата, до стъпек. Ама нема да стане, аз знам какво ще стане. Ще измрат тия магиоси. Ще ги изтреби Господ, това ще стане. А иска да ме уморят, ами не може. Господ е казал. Не ми е сега времето. Кога каже Господ тогава, не кога каже с магиосите. Това не може, аз го виждах преди една седмица, това нямаше там нещо, там го копах около стъпалото. Нема го. Сега той е боклук сложен до стъпалото. Ами Господ да ги смъмре. Ще се молим за тия работи, опази домовете ни, родовете ни някои предложи тук, нали? Да допълна малко за йога, детската градина да правим, предложи ли там детската градина йога, тя казала ми не е обикновена, а днеска не е йога. Детските градини. Има, има въведени. Още преди години е въведено детски градини. Ама това е атака на New Age. Прочетете им програмата на New Age. Нов век. Те искат да унищожат християнството и да започне ерата на Водолея. Нема да стане. Защо? И защото сте мъртъвци. Всички от Ню Ейдж сте мъртви. Исус е жив. Нема да стане. Само правят пакост. В плана им е всички рехабилитатори да бъдат техни хора и да рехабилитират с точките, с какви беше. Акупунктура и акупресур. Всички рехабилитатори са техни. Плащат им, за да тормозат хората. Обаче, знаете за една такава рехабилитаторка, от, понеже аз Петър Петров живееше в блок 1, нали, тоя блок съм ходил само на гости, и тя там, в същия блок, лежи парализиран. Викам, с кого се занимаваш? Еми с това, това, това. Обещаваш ли, че повече няма да се занимаваш? Може да масажираш хората, но не по тия точки, защото това е окултно. Я да видя какви книги имаш. Бела и черна магия. Рехабилитаторка ходи на зъбчето. 50-та християнка, рехабилитатор. Бела и черна магия е в това, библиотеката й. Блок 1, младост 1, там живее. Нека ме чуе и да ме чуе там и Румер Борджев, дето ги рекламира тия антихристи. Да се покае. Покая се, изповяда се, обеща пред мене, обеща пред мене и след 3 месеци пак се е парализирал. Нема да се разправим с нея. Ама брат Петре, ама тя, нали, прибрала, а пак си е замала черна и бела магия. Ами да си я държи там чела, черната и белата магия. Това става с тех. Това става, това ще стане. Не една, не две. Нали, аз да не ги казвам една по една. Мария от Карнобат. Мария от Мирково. Коя беха другите? Им казвам, занимавате се магии, че ви изтреби Господ. Отишли при сестра ми, брат ти говори глупости, това не е верно. След един месец ги нема, умреха. Умреха! Брат ти и тя се кара с мене, сестра ми. Как ме е да ги обвиняваш? Еми, аз отивам и им казвам това, което чувам. Иди кажи на Мария, че занимава с магии и ще умре. И те ходят по църквите. От църквите ходят. Горко им. Знаеме на колко места пише в Библията. Вън са магиосници, убийци, крадци, разбойници и прелюбодейци. Вън от Божието царство. Нема да стане. Но те си мислят, че имат някаква власт. Никаква власт нема. Никаква. Връщат се на главите им всичките им номера. Ами добре, да се молим, е. Времето си лети. За сина, за
се молиме за работата в Петре. За? За Симона. За Симона, за спасение и царение и за училище. Завърши ли? Петре, да се молиме за сестра Мария, че един комшия се е закалял да я бие с друго. Защо ще я бие? Мещо е говорила. А, защо говорила за Бога? Сигурно. Господ да я пази и да ви пази всички нас, когато говорите за Бога. Еми реагира духа на Антихриста, скача и не годува. За Украина и за Русия, защото войната пак започва. Пак започва войната, да пази Господ тия наши братя. И да пази България от война. И да пази България, да. Господи, слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, че имаме тая възможност да се събираме в Твоето име, Господи Исусе Христе, и да предлагаме нашите молитви, благодарения, прошения пред Твореца и Господаря на Вселената, нашия Небесен Отец, Вседържителят, Вседържителю Отче Святи и Праведни, погледни милостиво над нас през жертвата на Твоя Син Исус Христос и помилвай ни и цари ни и запази ни нас и домовете ни. Господи, Ти знаеш кой е служил това желязо в крака ми и затова Те моля Той е човек да го намериш и да го изобличиш там къде Той е. Господи, моля Те за всички такива, които дръзват да прекрачват праговете на християните и да вършат гнусни неща, да крадат. Господи, разкривай крадците. В момента, когато крадат, разкривай ги. Прати ангелите си да ги изобличават. Помилвай ни и благослови ни, Господи. Бъди с нас и ръководи ни. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тия нужди, които са представени тук, Господи. Смили се за тия души. Помилвай, Господи, дани. Докосни се до Него. Отвори духовните му очи и му дай мъдрост. Отвори врати за подходяща работа за този човек. Господи, помилвай го. Молиме Те. Наша сестра предлага да се молиме за по-малкия и син, който страда от социална фобия, страхува се да отиде между хората. Господи, пази го и от критикарството. Смили се за него и за майка му и за брат му, помилвай ги, благослови ги и пази ги, Господи. Молиме Те за нашите брати и сестри в Индия, Северна Корея, Украина, Русия и България, нашите сестри и братя, които страдат заради духовните си проблеми. Ние Те молим за сестра Мария да я защитиш от този съсед. В него е дух на Антихриста и затова реагира на думите на Божието Слово. Моля Те, запази нея и цели и доми брати Ван и Тервел и дъщерите и внуците им, Господи, помилвай ги. Молиме Те за физическо и духовно изцеление на всички домове и техните родове. Господи, смили се за родовете ни и родините ни, привличай нашите родини към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме Те, премахни шума в ухото на сестра Боремира, освободи от световъртеж, нормализирай кръвното и налягане. Разреши проблемите с зъбите и изцери щитовидната жлеза. Изцери щитовидната жлеза на Симеонка, на Елия, на Полина. Изцери, Господи, щитовидните им жлези. Молиме Те за Антонио, нормализирай кръвното му налягане, изцери сърцето му. Господи, помилвай го, слава да бъде на името Ти. Милост и за техното детенце Теодор. Зачервено му е гърлото, хърка, нещо не може да се изкаща, да говори. Лекарите се притесняват и тя се притеснява, че по този начин е възможно да получи разширение на белия дроб. Ние Те молиме
не допускай това детенце, което толкова време го чакат. Господи, лукавия сега се старае да го удари. Ние те молим да го бронираш и да го защитиш и да го опазиш. Опази това детенце. Молим те за проблемите, които брат Христо предлага много области на неговия живот. Ти ги знаеш, Господи, и затова те молим ти да разрешиш тия проблеми. Молим те за Самуел, племенника на брат Стайко. Господи, ето той е внук на пастир, но се е заплел с тези източни религии. Покажи му истината. Говори му насам в нощно видение. Помогни му да се свести, да се опомни, Господи, да дойде на себе си и да разбере, че е заменил злато за ръжда. Ние те молиме, помогни и на Мартин, който се е заплел в източните религии, и на други. Молиме те за нашите управници и за това Министерство на просветата, където са се настанили врагове на българския народ, искат да унищожат младежите и децата с тия източни религии. Господи, съсипи делата на пропагандаторите на New Age в болниците, в училищата, съсипи делата им. Те са се мобилизирали и хвърлят огромни средства, за да съсипат държавата ни, но ти си мощен и си по-велик от всичките им пълчища. Съсипи делата им, Господи! Защити децата и младежите на България! Молиме то това демон на самоубийство, който се шири между младежите. Смамри го, вържи го и устрани го от територията на България. Господи, молиме те да унищожиш делата на магьосниците в България, особено тия, които се подвизават по църквите. Съсипи делата им, разруши делата им. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти и подари им магьосниците като в Ефес. Стресни ги да се опомнят и да се покаят и да изгорят гнусните си книги, с които вършат зло на човеците. Господи, благослови страната ни, опази небето ни, опази земята ни. Ето чуваме отново земетресение в Гърция. Господи, ние те молиме, опази България от катастрофални земетресения, от катастрофални наводнения. Господи, пази страната ни, пази и нашите сънародници, които са пръснати по целия свят. Там, където са, бъди с ней, Господи, пази ги, слава Тебе. Благословено да бъде името Ти, Господи, слава Тебе. Моля Те да разкриваш всички фалшиви учители по църквите, които се подвизават и тайно внасят пагубни ереси срещу гнусни печалби. Молиме Те да разкриваш делата им. Господи, издигни мъже и жени, които да проповядват чистото и пълно Христово Евангелие. Милост за Твоя народ, Господи, помилвай ни и молиме Ти за този епископ или митрополит Галасион. Господи, подари му спасително покаяние, той има нужда от Тебе. Титлата няма да му помогне в съдния ден, ако е вършил и ако е служил на антихристите и е забранявал да се проповядва Евангелието и е проповядал омраза срещу евангелските и католически свещеници. Подари му сега с покаяние там, докато лежи в правителствената болница, да се свести, да се опомни и да излезне жив и здрав и да проповядва пълното Евангелие, любов към всички хора. Господи, слава да бъде на името Ти. Благослови управниците ни, президента, министър, председателя, министрите. Господи, вразумявай ги ония, които са антихристи, и отстранявай ги, изобличавай ги. Ония, които грабят и крадат, изобличавай ги, Господи. Изобличавай ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те, Господи, сега мини от глава на глава, от сърце на сърце и изцели ни от всяка болест и от всяка нема. Алилуя! Алилуя! Всички болести духове в името на Исус. Напуснете телата ни, отивайте там, където Бог е определил място.
Господи, не знаем какво става с брат Пламен, нещо има някаква страхотна съпротива и във Франция и тук, ако срещу него се говорят и се изговарят клетви или магии или други неща, разруши делата на магиосниците и на противниците. Моля те, защити дома, семейството му, децата му, внуците му, Господи, защити майка му, укрепи здравето и силите й. Господи, помилвай я, но я опази да не се поддава на разни внушения на противника. Господи, смили се за дома на брат Иван, за Тервел, за децата им. Моля те за Симеонка, за майка им. Молиме те за всеки един от нас, Господи. Помилвай ни, благослови ни. Ето ни тук, пред Теб, такива каквито сме. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани и пази домовете ни, пази живота ни, пази имота ни. Господи, в Твоите ръце се оставяме. Слава Тебе, благодариме Ти. И сега всички заедно искаме да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. Но преди това Те молиме, Отче Святи и Праведни, молиме Те, Исусе Сине Давидов, молиме Те, Душе на истината, молиме Те, кажи ни истината за този брат, който ще дойде и брат Станислав ще го доведе. На 22-ри, 24-ти ли беше? Молиме Те, Господи, открий ни какъв човек е. Ако той е помазаник Господен, да дойде да заповяда. Ако носи фалшиво учение, постави пречки да не може да дойде. Ти си мощен и силен да направиш така, че той да не може да дойде. Затова Те молиме и изпращай ни Твоите помазаници, Господи, а ние ще слушаме и ще се радваме на това, което Ти ще върши чрез тях. Слава да бъде на името Ти. И сега ще се помолиме с молитвата, с която Ти си ни научил, Исусе, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес. И прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Така, ако има отстрел, а не се молите за това. Сестра Мара. За защита, брат Петре, ти, аз си спомням, че много пъти, когато някой брат и сестра са поставили някакъв подобен проблем, нападат ги, атакуват ги по-силни, как ти казваш така, ще се молим за защита, това помня твоите думи. Да. И сега, какво ти кажа, виждам само една роза на тъпката така, за момент. Огромен, червен. От най-тежките, от най-мощните. Да, розата е, нали знаеш на кой си му? На партията. А това е тъпка само, брат Петър. Да, да, да. Не е такава тъпка роза. Да, няма. Некои не кръпва. Ами да, бе, брат Петър. Да. Да, да, да. Нали, БСП това им беше символа. Ама това беше много жива. За сигурно, с задача. Но това беше много жива, как се така. За момент я видях така малко. Така. Министерството на просветата. Виждам някакси особена такава ваза. Че сте ли тук, да не се изтигава? Аз заради микрофоните съм се. Да, да. Това ви пречи. Е, нещо такова виждам. Е, такъв съд, ама само е по-дълъг като ваза. Ваза, какво е това? Не знам, съд такъв. И по време на молитвата почна да се чупат парчета от него. Не го видях цели. А в началото, като почваме да се мисля, бижа се. Да, и почина тук да се изтумди и да се чупат парчета. Не го видях цели да се щупи, ама почина да се троши. Съд.
Да, значи... Абе, като чаша, нещо такова. Изкуство. Голямо е такова. Когато се молите за здравето, благодат, дойде, слава Богу. Брат Пламен, чувам само една дума. Наследствено. Чувам дума, наследствено. Това е. Пламене, вися. Говори с майка ти. Тя казва не, обаче ако тя си говори с съпруга и това си е жив окултизъм и носи проклятие върху цялото ти потомство. Не може, не може да идват от този свят. Само да попитам, брат, да. Тази сестра Здравка, да. Те са приятелки, бе. Да не би да ходя при една, защото света ми непрекъснато ми говори за някаква лечителка, която е лекувала, да не би да се трябва да ходи при това. Абе, какви лечителки, сега тя се е изгърбила Здравка, да се молим. Някакви в години някои лечителка, всички лекувала. Карам да ходим там християн, дед ми е, не знам, малката Нора е ходила у Здравка. Да. И са ходили некъде на събрани. И като се е върнало, там е щела да припадне в рейса. И е станало толкова лошо, и тя ми се обажда по телефона. Стана ми много лошо, задушавам се, че умра вътре в рейс. А, нали, тя Здравка я кани, ходи, тя иска някъде да отиде, да общува, добре, отивай. Ама каква е тая лечителка? Не знам каква, къде е ходила. Аз ще я питам Нора къде ги е водила. От всичко лекувала и ми се обажда постоянно по телефона да ходим да водим. Да ходите да ви лекувам. Да ходим християн за яденето. И си мама, който и дадеш. Който и дадеш тази. Ама щом зима, значи не от Бога. Щом зима не от Бога, какво да й дадеш? Ма това е тази лечител. Ама кажете, ама кажи на майка ти бе, да се стресне, къде ходи? За сърцето ми пак. Нали, аз не знам, не я питах Нора дали да го каже това, ама вика толкова лошо ми стана, ще и да падна в рейс. Къде я е водила Здравка? И сега Здравка, тя предложи още една нужда да се молиме, да се оправи там. Сина е бизнесмен, направи един блок, и е, там акт 16 или какъв е, не му дават и не може да продаде апартаментите и затъва и он е пак тия, които заемодавеца ли. Банките го притискат, връща и парите. А те са готови апартамент, може да ги върне, ама не му дават такъв акт 16. Да се молиме, ами да се молиме, ама нещо има там, нето не е християнско, не е християнско. И затова кажи на майка ти, къде е тръгнала при тази лечителка? Какво й дадат? Кой колко даде? Нали? Не може да взима пари, да взима... Трябва да ви кажа, вие познавате сестра, как се казваш, нето наистина имаше дърба вичере. Зорка. И Зорка... Ходеше и по селата и не взимаше никакви пари. Нали? Аз съм ходил при нея, знам, усетил съм Святия Дух с големо помазание там. Дойде кой беше зети беше военен. Дъщеря й беше в Централния комитет на партията. И когато Зорка почина, тя казала, погребете, а не ме интересува както искате. Не искаше да види майка си. За това, че говори за Бога, за това, че се моли. Но накрая тя започна да получава торби от Герман, от Лозен, от не знам какво и торбите пълни с яден. И дарбата спре. Затова, щом взима пари, щом взима кой какво даде, Господ няма да работи. Макар че американците ще кажат, давайте десятък тук 10 000 долара, 100 000 долари, въпреки това Бог работи. Не е така. Кажи и да стои на страни, защото ще се губи душата. Сега дадах и думата тук, да каже свидетелство и като запердачи започна да говори за това, за онова и хората роптаят. Не си е добре жената, тя е на възраст, не я укоряваме, нали, ама да се свести, да се опомни, защото тя тайно може, без да ви казва, нали, на мене ми казва, ще тук дойде и казва, мъжа ми идва през нощта, тупаме по работа и ние си говорим, а как ще дойде мъжът, той умрял бе.
Не може да дойде. Исус казва, той чрез устата на Авраам, Исус го казва, има пропаст голяма между нас и вас. Не може да дойде. И тук сестра Райна, нали, казва, ама как ние като сънуваме някой от умрелите, той не е ли дошъл до нас? Ами викам, брат ти къде е? В Америка. Сънуваш ли го? Много често. Е дошъл ли е до леглото? Еми не, еми там си. Бог ти дава един образ. Нещо иска да ти кажеш, защото ще повярваш на баща ти, на майката има. Той не е дошъл от този свят. И тя вика, добре, добре. Обаче ако продължава, това си жив окултизм. Да. Това си жив спиритизм. И кое? На мене ми говори за това, че мъже и го духото и говори. Еми ето. Да. Това си жив. И оттам, върху целия род, този дявол се промъква. Ето ви вратата, откъде се промъква дявол. Той се промъква и ви лъже после. Казвай нататък. И като съм вели за госта тук, за момент видях една машина, като тия лекца купат, благодаря, обаче има ли машини с едни такива големи щипки. Да. Те хващат дървета в кони. Да, и ги дигат на гора. Обаче тук виждам щипки черни и държи нещо като сноп, ама не е жито, но не е дървета, нещо като, да бих рекал, сухи тръстики. Тръстики. И дълги пръчки, някакви такива. Е така. Това е за госта, така ли? Това е за госта. Това виждам, това казвам. Ами, бъдете внимателни какво ще проповядва, защото, нали, може да ни проповядва, нали, и царавицата е, и чемика, и тръстиката, нали, може да е храна, но друга храна. Дали ще проповядва нещо по-друго от Евангелие? И ако говори нещо по-друго от Евангелието, явно не от Бога. Макар че може да върши чудеса. Ние знаем, че последно време ще има много чудотворци, които ще вършат много чудеса и ще свалят огън от небето. Исус го казва, много лъже пророци и лъже учители. По какво да ги познаем? По делата им и по това, което проповядват. Какво проповядват? Ако проповядат нещо по-друго и да вършат чудеса, не ги приемат. Казва. Така, за Теодор. Значи виждам го легнал, облечен в дебело светло бежево палтенце, се усмихва. Беренце! И той ще отбравяте сега. За служителите, недоброжелатели от Министерството, които се отнасят зле към младежите с други учения и такова, да йогите. За тях е подписана смъртната присъда. Ма то не игра. Ако съблазниш един от тия малките, които вярват, а тия малките, които вярват на християните, децата са там и те вярват. И той иска да ги съблазни. Не един, а хиляди. Къде ще се намери? Гиената огнена. Това е по-добре да си вържат воденични камъни тия в Министерство на просветата на вратовете и да се фърнат в Черно море, отколко да вкарват йоги и не знам какви си, да съблазняват децата. Съблазняват децата и ще ги съсипат. Ще почнат да се занимават с йога, ще стигнат до самоубийства и ще се самоубиват. До там стигат. И ме питат тук от градско управление на МВР, защо се самоубият? Ами затова се самоубият, защото това са други учения. Други учения, църква, нито една църква не учи хората да се самоубият. Напротив, църквите учат всички, православни, католици, евангелски, самоубийството е непростим грех. Непростим грех. Това е истината. Даваха едно момиче, 27 годишно рускиня, беше увиснала от моста, говориха с нея, уши окрутиха, един тръгна да я сваля, да я качи горе на моста. И тя се изпусна, падна долу, беха сложили батут, обаче батута не можа да я поеме и умря. Падна на асфалта и умря. Това го снимат в камера. Не знам какво има там на това Спарухов мост във Варна. Много често се пърлят там от моста и самоубият младежи от Варна. Ето като мост минава на чосе. Така, за магиосниците виждам един полегнал пехотинец с каска, стреля с автомат. Ами ще ги намери. Ще ги намери ангела. Където са, както спът, така ще си събудат магиосниците. За брат Пламен виждам един от
най-големите танкове сега правят тактически големи. Има по-малки, но тия са по-големи танкове, върви. И как го разбираш? Братанчо, как го разбираш ти? Ти как го разбираш? Как го тълкуваш? Не знам, защита може би. Господ те пази, влез в танка. Защита. Не стреля. Влез в танка, но се моли. Но нали знаеш, че като влезеш в танка, ако си съм брониран, може и да се спасиш. Ако не е с противотанкови гранатомети, може и да се спасиш. Слово. Успокои го. И за брат Христо го виждам така в тъмно облекло, със светла риза облечен, с един черен цилиндър висок на главата, като английски лорд. Брат Христо, тия цилиндрите са такива, бе, фокусници. А за тия кръците, които ти влизат в къщата, не виждам един не много ясен образ на мъж, тук без коса, отстрани с прошарена коса, с мустаци, такъв прилича на стар партиен секретар или служител на МВР. Не бе, аз си мисля дали има в кола такъв некой. Има с гола коса, ама не е с мустаци. Абе Господа ги помилва. Кое? Абе Господа ги помилва, нищо не ми изимат, не ми крадат, влизат. Нали като влизаха ме питат тия полицайите, нещо земено, нищо не е земено. А злато имаш ли? Викам, немам злато, бе, какво злато, бе? Ми те търсят злато, бе. Търсят злато хора. Мене като ми влязаха, като сложих железната врата от 2006-та, не са пипали нищо. Железна врата, без сот, без нищо, без камери, не пипат. Под мене, тая жена ми извика вчера с Димчо, къде Джери отиде. И вика, ела да видиш какво са прави. Нали, тя се е войдисала вратата, изкъртили са, а тя е, вратата е с такова желязо, нали, къде го върти. И понеже, викат, то е наобратно, отвънка место, когато отключваш, трябва да въртиш напред. Като твоята брава? Нали? Като твоята брава? Като моята брава е, има един такова. И те, понеже не са могли, и виж какво се направи. Изкъртили си и са влезнали. Ама трябва вратата да се отваря навънка, за да не могат да вкарат желязо и да отворят. Точно навънка, панче, се оправят. Тая врата, тя има две врати. Едната е желязна навънка, а другата е навътре. И влезнаха и откранаха 4 нови гуми от колата и откранаха и такива, имаше златни пръстени, бижута, гривни, откранаха всичко. Не може, аз да питам там един ключара, бе има ли такава брава или ключава, където да не могат да я отворят? Не може, вика, как? Няма такава брава. Няма такава брава, нали трябва да влизат тя? Моите съседи всички са със знам си какво, аз нямам сот. При едното, казвам го, нека се сърдат, при едното посещение, когато беха влезнали и ме питат, разпърляли там от гардероба всички дрехи, изпърляли вънка над Илима. Има ли откраното? Нема откраното. Дойдоха веднага. На 112 обадих, те веднага дойдоха хората. Абе викам, само шофьорската ми книжка я нема. И той вика, шофьорската ти книжка е там, до прозореца. Отде ги знае, той е на вратата. И аз отивам шофьорската ми книжка до прозореца. Кой? И те са го разбили, тия разбойници. Да се сърдат. Откъде знае той, че чак там на хола, той е на вратата и там ми е, там до прозореца ми е шофьорската ми. Какво търсят? Ама да кажат какво търсят и да не ми свалят дрехите и да правят. Иди и Панчо, ти викаш, направи железна врата. И железна да направя, знам в кого, те пак ще влизат. Отидахме с един майор от МВР при един крадец и той извади една такава връзка с ключове и почна да върти и отвори. И отвори, петия, шестия ключ отвори. И намерихме в дома на този крадец едно ноше, което аз бех го донесъл от Швеция и на него пише Гьотеборг. И го бех подарил на един електротехник. И той краде шуплери, микромекни, всичко и влачи там. И викам, ето го, това ноше е на Димитър, нали, по това
защото той ще каже тия шупери, това, тия си са мои, аз съм си ги купил. И го докараха там и го пита майора, абе момче, тук някои крадат на хората шупери, микрометри и така нататък. Нещо ти да знаеш. Ами на вас за кой плащат на полицията, вика? Нали трябва да пазите хората да не крадат? И моят началник замахна да му удари един пестник и това майора го панави. Не го удря. Ти си това краде с моето момче. Ето това момче е на този човек, той го е донял чак от Швеция. Ти не си го идвал в Швеция да си купиш момче, Гьотеборг. Ами вие, вика, сте го служили вътре, за да ме обвинявате. И айде отивай си, отивай си и той вика. Родителите му са лекари. Лекари работят в Либия. Всичките тия са вишисти. А баба му, вика, го гледа и той е такъв бандит. Ние го знаем, ние си го знаем, няма какво да прави. И събраха, върнаха шуплери, микрометри. И те струват пари на човека, работи много хитреци. Мисълта ми е тая, друго иска да ти кажа, че той майор отвори за един ключ, втори, трети, четвърти, пети, десети и десети отвори. Това е касова брава, тая е мощче. Това има специална брава, Панчо. Само да не чуват, само да не чуват кръците. 30 секунди ги отваряш. Добре. Друг, има ли нещо? Теодор седи и се усмихва, така ли? Това на Елия Шесова. С светло-бежево фалтенце, дебело, с качулка. Абе, може би трябва да го извеждат навънка да диша въздух. Те сигурно държат вътре само. И се смее и така. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос. Любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички над, с домовете ни, с родовете ни, с народа български, с Христовата църква на това място, в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин.